Здравейте, приятели! Аз съм Носката и добре дошли на чисто нова игра на име Money Simulator. Тази игра съм играл преди повече от месеца, ако не се лъжа. Доста е яка игра. Даже играх трейлъра на играта. Накратко, играта описва нещо като GTI, нещо такова, само че няма описва, оръжие и така нататък. Тук можем да купуваме къщи, да продаваме там, да купуваме коли, да се договаряме за цени, да си ставаме бизнеси, да доставяме храни. Тук може дори да се спи в играта, можем да си купим мои къщи, да продаваме и да бъдем работници в магазини. И още и така нататък. И да тунигуваме коли, което също е много хубаво. Тази игра в момента се обработва и забравих да кажа, че играта е ProG, т.е. това е началото. Играта си е безплатна в Steam, за което ако искате да цъкате тази игра, ще оставя линк в описанието. Ако искате още тази игра, просто не забравяйте да се абонирате за канала, напълно е безплатно. Да оставяте едно палче нагоре, за да има още видео. И също пръснете тази капанка, за да излезете всеки ден, когато кача ново видео. И днес ще има и второ видео. И чак до вечера в 8:00 часа ще съм на живо тук в YouTube канала ми отново. Ще се стремя да съм по-често в YouTube. Наистина. Надявам се, че заедно с вас ще цъкаме тая игричка. Надявам се да я харесате тая игра. Аз се направо, сега съм се услушал да цъкаме New Game и естествено изстреляме старото запасване. Има музика, но аз я спрах. Обично я спрах, защото може би тази музика има копирайт, затова не искам да ми демонтизират видеото. Така, какво пише? You are immigrant from a country far far away. It's time to live the dream. Good luck. Тук сме имиграли. Умишлено съм спал музиката, за което ви казах. И ето е карта. Както виждате, картата не е много голяма. Има някакъв мост. Money Simulator Brookhaven. Ето чувате звука от играта. Чайте, много шум. Така. Ето го. Пробвам, че това е... Тоест, това е началото. Защо получавайте мишката ми е толкова бавна? И звука е толкова силен. Секунда само. Така са. Това вече нещо. Супер, така. Наел съм звука, за да може да се чуе. Къв стиле. Това стая риска. Това не ви напомня на тоя... на Томито от GTA Vice City. Същия. Томи Верчети беше фамилия, да. Същия, едно към едно. Почти. Между това ми дава идея да направя проекта на GTA Vice City. Звучи ми много интересна идея. Така, Find Scraps. Това е името на човека. Какви са тия големите стълбове? Между другото искам да ви кажа честит празник, българи. Бъдете живи и здрави. Днеска е 3 март, освобождението на България. Радвайте се, че България е още свободна благодарение на Каравелов, Левски, Ботев, Хаджи Димитър, Стефан Караджай и други доброволци, които са участвали и то за освобождението на България. И благодарение на тях днес има България и трябва да им направим поклон. Поклон пред тези велики хора, които са дали всичко от себе си. Така, нека да видим. Scraps. Където мечтите идват и се отиват. После пак идват и се отиват. Какво беше това брат? То спияния кафе. Така, още караме колело, брат. Графиката си хубава, вижте текстурата на това, на трейлата. Както ви казах, играта това не е цялата игра, играта се нещо като бета, обработва се играта, не е цялата. Така, със играта ми върви супер. Вау, механиката са хубави. Вижте, вижте едно към. Вижте как въртим педалите. С shift мога да си
вдигам назад, мога да вдигам назад. С спейса бия спирачките. Яко. Значи трябва да съм скрап. Той иначе е зад мене, бе, чакай малко. Обичам съм спрял музиката, но в същото време така е много така тъпчко, като няма музика. Айде, идвай, бе, чек. Играта ми си върви добре. Все пак аз съм на висока резолюция, забрах да ви кажа. Не се блъскай в мене, бе, чакай малко. Напълно по стъмния бариер се качвам аз. Айде, мисля да спирам. Айде. Стирахме, бе. Vind je zelf check dat doesn't scream murder basement intelligent soundless. Там е добре, значи трябва да влезават, но трябва да направя нещо. Така сега да видим къде сме. Тук сме. Хонко стой, какви сте бе, бе? Път се виждам. Тук има хора, тук. Това ми напомня на вече ми на Столипиново. Пловдив. Така, ID карта. Самоличност. Мога да си правя снимка. Тук си правя играче, тук си правя човек. Но вече не той, не, те ще ме направи, Така те ще ме направи. Да е мургав, като някакъв негър. Тук бузите, очите, нека са като моите. То почти прилича като мен. С 10 бутон въртя, да. Носа огомеран. Веждите ги правим. Косата да е черна. Това е за прешив и дългостта. Те ще бъде. Така са поческа. И грешки. Някаква така тенис буза. Какви са тия шорти? Какви са тия боксърки, бе, хора? Аз не искам с боксърки, искам някакви такива грешета. Обувки ще бъдат, не искам розовитайте черни. Очила. Причам на някакъв от тия... Вече причам на истински интелектуалец, вече причам някакъв интелигентен мъж. Име! Роко. Датата му се променя. Няма да я променя. Тук има ли кола, осветление или... Те ще спа. Мисля, че има... Ето бе. Ето може да спим. Тук можем да си... Значи, когато енергията ми е лека, не мога да бягам. Тоест съм по смарт-watch. Тук имаме часовник. Между другото забравих да кажа, че има и часовници. Има и телефони. Трябва да си купим и телефон. Можем да си купим телефон и часовник. Можем да си купим. Това като реалния живот направено. И така, нека да видим. Тук 2 часа сме били будни, 8 часа сутринта. И между другото, забравих да кажа, че когато почваме работа, имаме определен график и ако не го спазим, може би най-вероятно ще ни уволнят. Ако не го спазим. Какво правим? Ето тебе. Това е комфортно. Ти купеш той май ме чакаше пред нас. По-тя търгувам. Ще си вземем телефони, бе. Ще си вземем телефони, бе. Добре. Това е моето колело, бе. Ето му колелото, да. Тук мога да слагам работи. Айде. Газ. Значи трябва да ходим тук. Значи тук има маршрутка. Чайте, че се забих от този стоп. Газ. Виж ме сте очила. Тук има... Има първо лице, бе. Карай, чекай, ти кажа... Това защо се спира, бе? Карай, бе, маняк. Айде, минаваме. Добре дошли в гледа. Това защо се спира, бе? Колко ста... Чайте, че аз се забих. Като пълния идиот. Така, между другото, вижте трафика, тук не се виждат хората, още че не се виждат хората вътре в колите, когато са. Представяме,
Няма значение, се тая тук сме. Виждаме. О, то ми вечер, ето. Това е... И аз си купя телефон, бе. Ще взема... Това е подобно iPhone. Айде с... Кога се отворя телефон с едно? Не с пада. Вече телефон че си имам, бе. Някой ми звъни. И ако имаме камера. Яко. Тап. Стап се такова, галерия, нищо. Аз му вдигнах вече. Доколкото разбрахме, така взехме с телефончето, всяко трябва да правим. Тук имаме часовник, имаме карта. Тъй. Значи трябва, тук може да се тиха приложения. Ето apps, кое трябва Delivery App. Тук е някакви приложения има. Да продаваме пари, банка, крипто, крипто, Uber, таксита. Тук за работа. Стезание, ама това трябва да е пълната колата, да е пълната версия. Тук имам капацитет. Показваме капацитета на телефона. Тъй, отваряме го. Иначе кое? Макдоналдс или това не знам какво е. Нека да е това. Тук имаме бакшиш. Значи това е $10 плюс бакшиш. Кое е най-добре да взема? Това. Повече от пайдете. Добре. Спа. Добре. Имаме таймер. Имаме цяла 1 минута. Даже имаме определено време. Много интересно. Го, Макдоналд. Това като би дало да е Макдоналдс. Значи това трябва да го сложи. Значи имам цели 2 минути и колко там секунди, 20 секунди май. Тук вече мога да ги наврат неща наведнъж. Така, и сега поправим. Кое да ми е първата доставка? Там ли трябва да е първата доставка? Да. Тук вземам. Къде? Чайте, че аз нещо се обърках. Его е. Следващата доставка. Той беше ли CJ? Причаш ми на CJ от GTA San Andreas. Между толкова не сте гледали видеото за как играе GTA San Andreas, можете да го гледате. Така, сега тук ли сме? Тук сме. Супер. Дай ми тая пратка. Играта ми много добре си вървя, И сега това е следващия чекане наблизо. Буквално на една пресечка от нас. Тук интересно е, че няма как да вия хората. Той е его CJ. Същия. $110 получих в рамките на много кратко. Той се изпели като Спиди. Да, ние сме много бързи, бе. Какво глаш? Това е тега долу приложение са. То явно звука е много така на мен. Трябва да увелича звука. Секунда. Така, сега. Чайте с твоя телефона, тега имам го. Personal, My Jobs. Ето какво е. И това. Готово. Значи от понеделник до петък и събота неделя почивни дни. Почвам от 8 часа. На час ще ми плащат $56. Така, значи трябва да се наканства, да чистим магазина и да нареждам рафтовете. Така, супер работа, просто страхотно. И сега трябва да говоря с менеджера. Добре. Пуснахме си локацията, сега трябва да отиваме при него. Аз ще трябва да говорим с
работодателя. От това вече е като истинския живот. Чувствам се съвсем съм в реалния живот. Това вече сме близо, те. Яко. Той магазин би... Яо, Март се казва нашето място, те. О, тук ми иска карта. Сака... Сака трябва да отида тук. Как да говоря с това? Той къде е? Той е менеджер. Че нещо се обърка. Аз нещо се обърка. Кога трябва да дойде? Сега ли? И тъботе ли да чакам? Какво трябва да направя? Ето е затворен. Толкова кога часа е? Чакайте, че аз малко се объркат. 16 часа, 2 часа е, добре. Ето 2 часа, вече го е. Тама него те се здравя се, приятел, как сме. Така... Значи, ако ще бъде, ще плащам. Значи... Да. Стискай си ръката. Така бе. Златното ако стискане. Така. Start Shift, това е за смяната. Работим. После когато приключа, отивам и там си показвам, отивам до тук, до вратата и си показвам това. Картата, сам с картата, че направо е яко. Значи трябва колко часа трябва да стане? Значи от колко почваме? От 8 часа, да, от 8 часа, да. Днес какво е вторник, те? 7 януари 25 те. А сега... Значи ако закъснея ще ме уволнят. Добре, ако закъснея ще съм уволнен, което това е много яко. Защото все пак трябва да е свързано с живот. Сега, чайте, че се обърках. С кой бутон беше карта? Го у нас, отиваме се вкъщи. Се объркам бутоните. Чайте да се забия някъде. И ще се видим след когато стигне у нас. Ето какво е. Тук има някакво, тук май ще има, може да се разтезаваме, ако не се лъжа. Да, я вижте какъв е това грамаден мост, бе, хора. Това е мост ми напомня на Golden Bridge. Моста, който се намира в Сан Франциско. Golden Bridge мисля, че се казваше моста, да. И аз те мисля, че беше. Те може направо да си да спа, защото бъда готов тези часа колко е. 3 часа, значи може сега да спа. Ще избера 6 часа, искам да си... 6, първо ще избера 6. Нека да се събудя толкова. Да се объркам съм. Яем. Добре. И моя да спа пак. Не, иска пак да спа, чакайте, всъщност мога да спа още. 6 часа. Да, 6 часа. Стай. Готово. Добре. Колко пъти се събудихме, спахме, не знам си какво. Да, къде ми колелото? Го колелото, тъй. Казах, че от 8 че започваме работата. Значи от тук сме, да, тук сме, да. Искам да съм на време за работа. Просто не искам да закъснявам. Един път, когато играх тази игра, почнах един път рядко бях закъснял, ама не е нещо сериозно. Не е станало нещо сериозно. Следващото видео, което се тушка, че днес ще бъде най-вероятно FIFA, на една специална FIFA, която се купих преди почти седмица, даже няма седмица. Филипфона. Една хубава фишичка. Ще направя ретроспекция на тази игра. И тази персонажа искам да обиколя града. Тук е много красиво. Тук е банката, а там е магазина. Така, тук имаме магазина. Я да огледаме малко. Това ще бъде нашият магазин. Каква е тази свична? Я чайте да ви колко... моя бе. Тук значи... тук е много яко, бе. Значи, ако купуваме
Ще дам трябва да дам 30 000 долара плюс още 4500. Те. Но ако искам да го наема и имам опция да го наема или да го купя като цел. Ако го наема, трябва да почна 500 долара. Това е, аз мога го продам. Мога го продам 24 000. Аз мога и да го продам. Значи, когато си купя, примерно когато мога да си го развия, мога да го продам. И ако помниш и мога след това да го продам. Това е доста супер. И там има някакъв ресторант. Не знам колко е часа в момента. Малко съм... Колко часа? Супер, нямаме време. Не се притеснявам. Тук е ресторант, давайте ресторант. Ох, как се блъснах, мали. Добре, тук много малко ми забива май. Той пич не спири. Вече сме ден. Не гледа направо да се насочваме. Тук може да убие някой с колелото. Това ще бъде много много. Няма да си го пропусна. Колко часа, че не мога. 7 часа наближа. Тъй, ще се... Тъй представя, ще се... Такувам, ще се завъртя малко. Неко само да не сгаза някой. Тъй, работи. Не, и то... Не, той магазин на работи. За техника. Тук е добре ресторант, знаете. Така, там деца на телния ресторант. Там май някаква каравана, мисля, че беше те. Банка. Тук такива бронени камиони има. Яко, майко. И искам помня нещо. Ще спреш? Да, ще спре то, че това ми е помня пича някаква. Това е Тесло. Това пича Тесло. Това би пица, мици. Не мес. Колко часа, че не мога да сложа карта, хора. Дед грал на. Каква е тая планина, бе? Това ми е преча на крил. Ще спреш? Как се вдигна спред двете гуми, както се вдигна? Това е Range Rover. И това е гетка Range Rover. Също това е Range Rover. Тук може да си вяка какта, не мога да кракам, бе, не мога да кракам, за съжаление. Не мога да скачам. Чак. Не така се движа. Ако много обичам да се движам каката в филмите. Това е някакъв Мустанг. Honda, мисля, че това е... Добре. Започваме. Оп. Бип. Оп. Тук е мръсно. Тук трябва да съберем буклука. Така, диспостаж, трябва да го фърнем в кофата за буклук, ясно. Айде в кофата за буклук и тук с парцала трябва да... Я вижте механиката за чистене, бе. И адското. Shipment on the way. Тук имам доставка. И трябва да подаде рафтовете. Чувам камиона. Това е коса? Коста, бе. Check delivers. Check orders. Добре. Дай ми да излезла така, бе. Отвъдта. Яко. Мост. Това няма и да се какво. Тук трябва да скачам. Добре. Това къде трябва да оставя? Зад магазина. Тук мога да го взема. Тук, ето бе. Момент само чакайте, че са много зле. Така, какво трябва да направя? Това къде трябва да го сложа? Чакайте, аз на фризера ще го сложа. Мъртните се малко бе хубаво, какво трябва да направя? Така и трябва да го направя? Добре, това може да фа, чакайте ме хора, бе. Тук което и? Мляко. Трябва да го зареждам. Чакайте, защо го фърх да го се тяло да го взе? Сега как трябва да го такова? Затова ме фризера, затова ме трифа, ме кашона. Вземем пицата. Тръгваме си. Пицата трябва да е в фризера. Добре, готови сме. Чакайте. Я вижте как.
Вижте какво става, гейт, каква свищна, бе. Вижте каква свищна, бе. Каква тайска... Цял китайски народ ме чака, изчакайте. Баркод систем. Трябва да сканираме баркода. Това е на екрана, после терминал. И това е добре. С тези бутони се обръщам. Чакайте, че малко се обърках. С копче скил трябва да цъкам от продукта. Че е 15 долара почти, трябва да въвеждам сумата. Штоинг? Така. Много яка анимация има. Так. Щак 20 долара. И 34 цента, така. Цъкам оп и сме готови. Оп. Този звук е много яка, бе. 8 продукта ли да чек? 52 долара, майко мил. Ние напал се отправихме, бе. Забогатяхме. То ми вечер, какво става? Така, тук къде продукта. Звука е много як. Не, звука са го докара, много добре. Имаме 2 минути и 20 секунди. Тап се излиза от касата, те са купан. Хайде, тук искам да служам ляпото. Камион стегна, супер. Трябва да нарежа, ама къде трябва да сложам малко не трябва да е това. Фризера. Искам малко не трябва да го сложа фризера. Ето, тук е му хладилник, бе. Ето. Колко съм кюров. Готови сме. Изпълнихме си задачата. Тук затваряме и време да обслужваме клиентите. Те са тук штоинг. И така. В звука навеждаме. Харесвам хората как си дават картата да скрият това на пост-терминала. Много кояк детайл се направи. Играта все още се работи. Върху играта. Как скрият много яко. Много ми харесва това, много ми кефи. Тук трябва да чистим, тук какво трябва на този бук, тук да е без сметище, бе. Тук трябва да чистим. С парцала. Че стана мръсно. Тук е бардак са. Так. Тук чистим. Така, готови сме, имаме 1 минута. Те са вече можем спокойно да си бъдем на касата. Значи ние като цяло отговаряме за този магазин. Нареждаме рафтовете, пълним рафтовете, на касата обслужваме и чистиме. И чистиме да всичко отгоре. Так, много харесва звука на вежене. То всъщност не е трудна механиката, когато сме на касата, не е нещо сложно. Даже е лесно. С копчетата се действат с Q и с E най-вече. Така вем това. Това кой си взел, месо и нещо си там. Както казах, звука много ми е кефи. Нещо се бях позабрал, нещо за малко трябваше да спра да цъкам. Но къде имаме 20 секунди. То така е на нашата смяна. Това е нашия официален първи работен ден. Драги зрители, имаше малък технически проблеми, затова се забравих. И да, явим. Естествено, хвърля си навсякъде, бе. Той колко си купил 9 работи, стига, бе. Там ще го обслужа. Значи, той магазин има на 280 долара приходите. И сега, купаем, цъкаме това. 474 долара ли получихме, бе? Следващата ни цел е да съберем поне 1000 долара. И то за кола? Николай ще си купуваме, хора. Май ще си купуваме кола. Добре, значи можем да си купим кола. В този случай, значи скоро да си купим кола. Но обаче това ще правим следващия епизод. Следващият епизод само трябва да се прибера. Чакайте, че аз почнах да бъркам пътищата. Следващият епизод би трябвало да успеем да спрем парите за кола. И би трябвало да си купим първият официален личен автомобил. Тук между има NPC-та, NPC-та има агент. Тук това е играта оживен.
Има си кое, но още че не се виждат шофьорите, което е малко тъпичко. Та, значи имаме 667 долара от $1000. Трябва ни още колко? 333 долара. Да спрем за и то за кола, за автомобил. Тъй, ето, много бързо присяхме на нас. Тъй. И време да се прибираме. И би тази играта да ми се запази автоматично сега. Искам да се прибираме на нас, но интересно колко е часа. Часа е 2 часа. Добре. Супер, добре свършена работа, деца вика. Мисля, че всичко това ще бъде всичко за този епизод. Както казах, ще има второ видео днес. Ако искате още тая игра, просто събранете за канала също, оставете повече голямо, ако ви е харесало видеото и преснете камбанката по за да има още, за да получате известие, когато качам ново видео. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим до вечер на стрима. От мене, чао, бъдете живи и здрави!